Започва Затопале тъпане, предаването, което улавя живия пулс на българското ни културно наследство и го споделя с вас, защото паметта за вчерашния ден е онова, което поддържа днешните традиции живи. В първото ни издание ще се потопим в автентичната атмосфера на селата Горни и Долни Лозен. Макар че са в непосредствена близост до столицата, там все още се съхраняват обичаи, обреди, песни и следи от старинни диалекти, които вече изчезват от градския делник. Историята на село Лозен датира от векове. Селище със същото име е споменавано в исторически извори още от турско време. Местният Лозенски манастир пък е основан в далечната 1382 година, макар че скоро след това е опожарен и възстановен отново 3 века по-късно. Според разкази на местните жители пък, разделянето на Лозен на две отделни села, Горни и Долни, е направено от двама братя Лозанови, които са се скарали заради общото си стадо и вследствие на това разделили и имотите, и родовете си. Но дори в миналото историята на Горни и Долни Лозен да е била свързана с родови връжди, днес това отдавна е забравено. Жителите на двете села отбелязват заедно всичките си празници и се чувстват като част от една по-голяма общност. Виждаме, че това е така, докато гостуваме там през ранната пролет, в първата седмица от Великденските пости, когато се отбелязва денят на свети Теодор Тирон. В традицията ни празникът е известен като Тодоров ден или Конски Великден. Празника се казва Конски Великден. Излизаме отвънка на площада, пред магазините тука. Събират се конете, закичваме ги с чемшир, погачи. Даваме погача, захранваме ги. Те са изплетени целите в панделти и разни там по пащите им. Изплетени, направени са конете красиви, момчетата също са с хубави шапки, с хубави дрехи и отправяме се нататъка към поляна голяма и там се събираме от двете села, Долни и Горни Лозен. На празненствата за Тодоров ден задължително се изпълняват специални песни, в които основните персонажи обикновено са буйните коне, гиздавите девойки и напетите момци. Такава е и песента «Убава Яна коня продава» в изпълнение на лозенските баби. Убава Яна море коня кова, коня кова, коня кова, море да го прода, да го продава, да го продава, море на новипа, на новипа за. Обе той, той море два матарго, два матаргоци. Коня пазарат море уя нагле, уя нагле. Тодоров ден се отбелязва винаги в първата събота след сирни заговезни в началото на Великденските пости. Народът вярва, че на този ден свети Тодор облича 9 кожуха, яхва коня си и отива при Бога да измоли лято. Когато го стига, забожда копието си в земята и връзва коня за него, а когато тръгне да се връща, изважда оръжието и на мястото излиза пара от топлината. Освен религиозен празник, Тодоров ден е и време за демонстрация на мъжките качества. Ден, в който младите ергени показват пред момите своята сила и зрялост, както и готовността си да встъпят в брак. В днешно време празникът се свързва най-вече с конните надбягвания или кошии, които се превръщат в своеобразна атракция за големи и малки.
Някога обаче, преди да се стигне до кошиите, е имало редица задължителни обреди, изпълнявани от нашите майки и баби. Цялата седмица преди Тодоров ден има някакви празници, които трябва да се спазват. Сега Леля Стефка ще ни разкаже за тях. Празника е след прошка, къде го казваме, сирната прошка последната, и от понеделник почват. Понеделник, чист понеделник. Всичко търка се изчиства пепел. С дървена пепел. Защото на времето не е имало веро, не е имало никакви препарати. С дървена пепел се изчистват всички съдове. Тигани, тенджери, чини, вирци, лъжици. И това се казва, затова се казва чист понеделник. Защото всичко се изчиства тогава и се започва вече пост. Баба ми ядеше само един път на ден в 4 часа и ядеше постно. Свариша си боб. Без оливия, без нищо. Или картофки, яхника, нещо. И това си ядеше до Тодоров ден. И на Тодоров ден вече сутринта отива на черква. И се нарихункава, причастява се. През следващите дни от празничната седмица не е прието да се върши домакинска работа. Жените не бива да перат, мият, простират бяло пране, за да не разсърдят свети Тодор, който освен закрилник на мъжката сила, е и покровител на женската плодовитост. След чистия понеделник следват ръждав вторник и луда сряда. Вторник, ръждав вторник. Защо е ръждав? Еми за цветя, за садиво, да не ръждасва, да не ловат червеи. Среда е луда среда. Защото садят се цветята, за да полудеят, да станат хубави. Ако работиш да плетеме, както ние си на село, и полудева жената, която е плела. Следва въртоглав четвъртък. Агнетата, да не се въртат главозамайване, да не получат да, и се да разболяват. Агнета, петък е Тудоров петък, пак се не работи. И у събота е Тудоров ден, пиене ядене. Кога се работи тогава? От понеделник нататък. Измежду всички дни от седмицата преди Тодоров ден, като че ли най-голяма обредна тежест има Тодоровия петък. На този ден се замесва обреден хляб, който се украсява с фигурки на малки кончета или конска глава. Хлябът се носи в черквата, където се освещава. От него се слага в зубта на конете и се раздава на съседи и близки. За здраве на добитъка и плодородие на нивите. Тодоровия петък е преди Тодоров ден. Тогава се на жените, младите булки идват от църквата с едни големи свещи и питки. И младите булки, що са се женили тази година или през другата, отиваме в черк. Свекървата ни миоме си питане, погачане, а на квасник се казва. Квасника какво ще рече? Че... Е, хлеб. Хлеб. Като колак голем колем се направи. И една тепцийка вземем и от тепцийката туриме царевите и отгоре гледаме на коя булка най-хубав месала. И като дойдат тука и минат вече на църквата и като си тръгнат и като тръгнат по пъто и се ритат и викат ия, ия. И захванеме да се ритаме ия, ия, така викам, какво цвилат конят. А да, като кобили цвилим. И така се ритаме, че коя е бременна булка да роди по-лесно. Ритат се на конете да са им здрави конете. Затова и дават отпитките на конете. Зато пане, тъпане, здрави ми се селяне. Тодора! Конче, кобече, Тодор си конче.
На самия Тодоров ден пък, в съботната сутрин е прието моми и невести задължително да си измият косите, за да растат дълги и красиви като конски опашки. Вярва ли се, че това ще ги предпази от главоболие, световъртеж и дори от полудяване? Измитите и оплетени плитки момите прибирали под празничната кърпа, наречена шамлия. Тук като се оплете плитката и шамлията стои разтворена, хубава, тук се направи кукуриго. Така го викахме по нашия край. Самолет, нека да го казва. И тук, особено тук Лозен. Значи всъщност вие тук казвате на кърпата, на забрадката, шамлия. Ей, у песента, жълта шамлия. Да. Преди обедните часове на Тодоров ден, след освещаване на конете и на събраното множество от свещеника, идва ред и на същинската част от празника – кошиите. Като тръгнат за кошията, вече от читалището хората, където са тия дека пеят и каруци много и се качат у каруците с носиите и има горе на кръстето на Станкова Пояна по-рано беше. И от горни Лозен тръгнат, и от долни Лозен с музика дойдат тук пред църквата. И отец Михаил излезне с светената вода и ги поръси, благославя ги да са живи и здрави, и каруцари, и те. И оттам вече отидат горека на кръстето и там зафанат да пеят жените. И мъжете, като мине вече пеянието, се надбегват. И почва кошията. Почват да се надбегват младите момчета и кой излезне първенец, му дават подарък. От горни, от долни Лозен, от двете. Кой излезне първ, защо те са две групи. И на тая група си имат шеп и на тая група си събират пари. И вече се съберат у кръчмата, напреди като е излел некой пръв, дават на коню, му дават един като дердан, тук на врато му слагат и им дават по един чувал и чимик, и жито ли, без разлика. И седат и пият и пеят и се веселят до късно. А сега ще слезем на площада, за да проследим шествието и да отидем после на кошиите. Бъди по Господи Боже наш, който има спас и всекът ваш. На Тебе се молим, от Тебе просим. Както благословил мъжи стадото на патриарха Якова, те и благослови тези коне на тези и благослови достояние Твое победи. Благославено Божеството на народу, на съпротивния да го яй. И аз успях да се кача на тази хубава кобила Вероника. Няма да участвам в надбягванията, но пък това е за късмет и за здраве. Както вече стана дума, в миналото кошиите са били своеобразен тест за мъжките качества на момците, на които предстои да се задумят. Момите пък, които наблюдавали надбягванията, имали възможност да си харесат най-напетият от всички момци. В съвременния вариант на Тодоровите кошии обаче, участието на жените е къде-къде по-дейно, защото те не само наблюдават отстрани, но и понякога сами възсядат коня. Oh,
това е една от представителките на женския пол, които участваха вече в състезанието. Може ли да се представите? Здравейте, казвам се Петя Дачева. А този кон е? Това е кобила, казва се Маркиза. Каква е причината всъщност? Какво ви провокира да участвате в този така мъжки празник? Ами, в интерес не съм тази дох като зрител. И случайно... Спокойно. Случайно ми се отвори шанса да се включа в състезанието и приех с на драго сърце, защото много обичам конете. Още една млада дама, която участва днес в кошиите на Тодоров ден в Лозен. Сега ще ви я представя. Това е Емилия. Здравейте! Здравейте! Какво ви провокира да участвате? Преди всичко от малка много обичам конете. С тях съм си израснала, язда от 4-5 годишна и всяка година това си ми е тръпка, просто обичам животните. Искам само да ви кажа, че тази млада дама успя да спечели 3 гонки, а сега доколкото разбрах, на второ място ли си? Не, на трето, но трънах от пътна удобна. Гостуването ни на Тодоров ден в землището на селата Долни и Горни Лозен ни даде повод да се срещнем на родна земя и с една от най-известните народни певици от Чоплука – Снежана Борисова. Тя е родом от село Горни Лозен, дълго време е била и солист на ансамбъл Филип Кутев, а нейната песен «Чичовите коне» е част от саундтрака на филма «Underground». Снежана Борисова работи с Горан Брегович, участвала е в редица международни фестивали и изпълнява вокални партии в няколко кинопродукции. Красивите околности на Горни и Долни Лозен са изградени множество храмове. Може би най-известен сред тях е Лозенският манастир Свети Спас, за който се смята, че е възникнал в края на 14 век, след обграждането на Урвишката крепост. Той манастира е била
през турско робствуваше, даже и нашата църква е била през турско. И тя е била ниска и е била ниско. А манастирът е бил през турско и като е бил целият иконописан отвънка. Е бил изрисуван с икони цели, като е светело слънцето и то се е виждало къде са иконите. И те, за да вече турците да не дойдат да го запалят, са го боядисали бел манастиро, за да го запазят. Любопитно е да се отбележи, че в християнската традиция не съществува светец с името Спас. Въпреки това, Долнолозинският манастир, както и други източноправославни храмове в страната, носят това име заради празника Спасов ден. Това е народното наименование на Възнесение Господне, денят, в който Исус Христос се възкачва на небето. Отбелязва се винаги 40 дни след Възкресение, а за Лозинският манастир това е едно от най-тържествените събития през годината. На Спасов ден, на Свети Спас се идеше, но време с коне се идеше. Сега вече няма толкова коне. Идеше се с коне и преди Спасов ден, преди вечерта. Спат там, пеят, играят цела нощ. И правят вечерна църква, идат до светената вода, връщат се и сутринта правят сутринна църква. И като тръгнат отгоре, едно време имаше дисади. Жените турят дисади, мъжете с конете. И имаше кръчми и с конете влизат у кръчмите. И това е най-щастливия кръчмар, кой влезне коню вътре у това и му даде вино или бира да пине коню. И е най-щастлив и черпава всичките. И над вечер вече да направят, има събор на Спасов ден. Съберат се, свират, пеят, играят до късно до вечерта. Някога манастирът Свети Спас е бил най-източната част от грандиозен манастирски комплекс, известен с името Софийската Света Мала гора. Днес в района са построени множество черкви с по-стара и с по-нова история, които пазят паметта за някогашното духовно средище. Лозен има много църкви, манастир има, има Свети Спас, тук църквата Свети Георги, Свети Спас, цар Константин и царица Елена, Свети Мина, на доле Свети Петър и Павел. У Горни Лозен има Свети Димитър, има Свети Харалампи. Той е един единствен, сигур, на всека да оти на Свети Харалампи идват гърци тук. Като е. Има на Пресвета. Над Станкова Пояна беше едно време. Там си е Пресвет и е малък параклис и може още да има, ама ги па не знам другите. Със сигурност си струва да посетите околностите на Долни и Горни Лозен. Ако не на Тодоров ден, то на Свети Спас или просто в момент, когато искате да дарите на сетивата си малко радост от красотата на природата. А тя, повярвайте ми, няма как да не отвори гърдите ви за една хубава песен.
Бъдете с Затопали тъпане и в следващият ни епизод, когато от подножието на Лозенската планина ще ви принесем в полите на Странджа. Там отново ще се наслаждаваме на красивите песни, старинни обичаи и ще се срещнем отблизо с хората, които поддържат традициите живи. Тотер